Сега искам един човек да обявя, сега ще му обявя война. Първо ще е интернет война, докато не ми прати парите, защото са си мои. Това са моите пари, бе. Мъже и педал. Моите пари дължиш, моите. Гадно копеле мръсно. Сега го обявявам кой казва, са Димитър Колев. Прякора му е Митаната. Митаната, Димитър Колев, Митаната от Славейков. Няма да казвам адреса на човека, нали? Да прецени да ми се обади, за да ни продължавам нататък. Така, Митана, някой от нашите общи приятели сега, ако види видеото, ти, примерно, днеска, ако не ми дължиш, дадеш парите, които ти дадох, аз ти ги дах кеш, съм ти дал други неща. Няма ми се правиш много гадно нагло копеле. Дед гледаш да ми издруснаш материала, хако, хики, големи братя сме, нали жена? Кошар, една сметка не си платил, бе. Ко ми се правиш на мафиот, не ми се прави на голям такова, педал. Слушай, ма сега, ако примерно до 2 часа не ми дадеш парите, ще те направя страшно известен. Ще почна с снимки, имам клипови наши заедно. Ти ще направи известен, по-известен от мен. Ще направи известен толкова много, че където и да минеш, всеки от 20 км ще вижда какво правиш. Ти обичаш професията си, нали? Аз мога да направя да не мога да свършиш една работа. Обещавам ти. Сега ти имаш с мен проблем, моето момче, аз няма да забравя. Какво си помисли? Че като съм тук не мога да направя нищо. Сега гледай вече, като един човек е известен и искаш да имаш известен враг като мен, на кой съм способен. Сега давам ти 2 часа, сега ще се обади един наш общ приятел да видиш клипа първо. Не дам ти време. Или вадиш пари от джоба, отиваш веднага да ми ги пращаш на Уестър Юнион. Ма веднага. Аз ще пратя имената на нашия човек. Или цял ден ще правя лайфови за теб. Цял ден ще обявявам. Ама цял ден ще нареждам. Да, и ти примерно ще бъдеш ти в новините на Нова телевизия. Всички ти цял ден ще ме прави известни. Ти, оне няма да говори това карчо за тези шматарос, защото то се наеди на перкът, разеш, и би го в газа тая шмака. Жена, карчо, жена! Ти виж само къв прякор имаш, карчо. Урод, майка ти ще ба. Сега, знаеш ко? Митко, Митаната, обичаш ли професията си? Аз обичам моите. Ако искаш да продължиш да работиш това, което обичаш да правиш, по-хубаво изкарай джоба кеша и ми отдай. Защото много добре. И ако искаш да бъда и аз коректен към твоите хора, защото твоите хора сега са познати. Сващаш. Защото ти ще преибеш нещата, разбираш? Защото ме ма боли целия хуй. Виж, ще ме страх от някой. Не мисля, че ме е страх от някой, ще ми пратя адреса си всичко. Ако някой мисли, че има властта, силата, смелостта да дойде и да си мисли, че може да ми направи нещо, заповяда. Да заповяда. Казвам го, обявявам го. Да заповяда Мити очите. Димитър Желязков. Ако иска нещо, да заповяда. Ще му смяка тетъра точно за 5 секунди. Нали, маяк? Митя! Митко, бос, къв бос, бе? Цял живот не са ли обус, бос. Духай го е педал. Митя, педерас. Знаеш ко? Майки ти, Митя, селенин прост. Ти си гангстер, ти си жена и шпионин. Ти си една жена, Митко, женшен. Духай го е, бах те шматката, даже не можа да избягаш като хората. Видя ли коя жена си е? Един път тръгна да бягаш, ще изпукаха тафанака в Турция. Бах те, мафиота убит. Видя ли са сега жена? Ко стана е педерас? Ко стана е мафиот? Не можа даже да избягаш като хората. Виж колко си прозе, тъпо копеле. Влизам вика за рапани, ми ще влезеш за рапани, защото си мишок. И ще влезеш и сега ти първа ще ходиш за рапани, копеле гадно. Дет сещаш се на времето, Митьо, как за 200 лея борч. Уния педали деца доказваха, фърляха 4 годишни деца с отрязани вени в нивата. Майка ти ще пак гадна. Умри в война, Митьо. Умри в война, копеле гадно. Той Господ сега няма, той ще накаже всякъде. Майка ти ще пак гадна, куче гадно. Разбираш ли? Че като те мислиш за мафиот, ще те убие от бой направо, Митьо. Две ти знаеш коя нинджа самазе. Тежки нокаути ще вземеш. Знаеш ко? Аз съм като ще сменя катетъра, Митко. Да беше избягал поне като хората да разбръчиш в Европа, да дойдеш да ми видиш клипа и да вземеш да те видим дали си, защото ти си много мутрееш
младеж, 15 годишни деца ми шок. Да. Едно интервю даде и се изложи пред цяла България, изложи цял Бургас, че си бил боса на Бога, на майка ти, путката, она ти белата с голямата това таксиджийката. Разбираш ли? Да, само на Златанеца на Златко, което знае голям респект на неговото интервю, защото това е истинския така. Застана генгста, обясни им го как да. Басте в идиота, даде едно интервю, бе, кой бе, как бе? Коля вика за напане. Селинджер, хой се шибай. Умри по една сега турбата из катедра затвора. Педал, ти го заслужаваш, копеле, заслужаваш го. Сеща се на време ти, майка, че... Кой ще се сещаш, че даже не си знал да мога случай. Няма проблеми бях на дайс. Тъпите копелета, щяха да ме скрият. Ще скриеш на майка ти путката. На 21 години би бах майката ви спряха. Защото имах 30 дилара от Лозенец до Слънчев бряг. Се чувствах на 21 генгста. Генгста с утията на кръста, всеки ден нова квартира, всеки ден смяна на локацията, правих по 40 бона на месец. На майка ми путката. Вашата бригада обикаляше, обикаляха с 20 цента в джоба, масето в устата. На майка путката. Разбираш? Да, защото съм генгста, ама много отдавна, да, защото съм най-добрия. Това е една-две години късмет. 15 години да е тъфан с прашинка и да занимаваш с материал, това се е професионализъм. Това е да си Пабло Емилио Ескобар